Здравейте! Днес ще ви представим в това видео, видео, което не е от стандартните ни, които ги снимаме по около цял ден с някой човека, но използваме възможността, че сме взели за тест този S1000RR, много чакан мотоциклет и затова решихме, че въпреки, че не може да съберем екипа, е редно да ви го представим с едно телефонно видео, защото мотора наистина е много интересен. Ще ви го представим в детайли. Ето го и него. BMW S1000RR 2019 година. Може би някои от вас са запознати, но първият RR излезе през 2010. Тогава BMW в общи линии предизвикаха фурор. Спомням си, тогава работих в Top Gear и прес-релизът, който излезе с мотоциклета, беше 37 страници. Това няма да го забравя. 37 страници, в които имаше адски много техническа информация. Въобще доста нетипично за прес текст за мотоциклет, но доста си бяха постарали. По това време горе-долу пистарките от 1000 кубиковия клас бяха с около 160-70 коня и BMW пуснаха S1000RR с около 190-193, ако не се лъжа. Впоследствие мотоциклетът получи обновление 2012, 2015 сериозен фейслифт и сега имаме ето този S1000RR 2019 година. Какво виждаме? Чисто дизайнерски ще започнем да разглеждаме мотоциклета. Основна новост, както виждате отпред, вече го няма толкова характерният сплит фейс. В началото, като видяхме мотора на патентните графики, дори малко се разочаровахме, защото това беше много характерна черта на S1000RR. И в общи линии на доста модели на BMW моторът. Но на живо и в последствие на снимките, които видяхме, наистина мотора изглежда много красив. Виждате абсолютно симетрична физиономия, да го наречем. Ляв и десен фар, LED естествено. Друга дизайнерска новост е, че огледалата вече помещават и мигачите. До преди това, в предходния модел, те бяха разположени тук някъде в конзоли отделни. Чисто технически моторът е малко по-къс от преди, по-късо междуосие, но нека продължим с детайлите по дизайна. Друга новост, ето отзад. Нямате стоп сам по себе си, а имате вградени стоп светлини в самите мигачи на тази конзола. Конзола, която може да демонтирате всъщност, ако карате на писта, пада номера с стоп светлините и съответно и огледалата и вместо тях може да сложите едни капачки тук, за да си го карате на писта с кеф. Технически новости казахме, моторът не споделя абсолютно нито един технически компонент с предходния RR. Като например спирачките, виждате ги, радиални са естествено, тях пише BMW, но допреди това бяха Brembo. В случая са разработка на Хейс. Специално по спецификации на BMW, разбира се, пише и BMW на тях. 4 бутални, дисковете са Brembo, виждате, 320-ки. И имате радиална също спирачна помпа Nissin, както се вижда. Това е изцяло новост. Критиците, или по-скоро хората, които коментират подобни технически новости, доста обсъждаха тази смяна на BMW за избор на доставчик, но наистина спирачките работят много, много готино. В началото не хващат толкова зверски, колкото Брембото, и в последствие куват здраво. Много адекватен избор на спирачки според нас, макар че не сме карали мотора на писта, но все пак BMW няма да сложат някакъв компонент, който не е окей за топ пистарката им. Нова и вилката, допреди тя беше ZAX. На ZF, знаете, в случай обаче имате мързоки, също промяна. Имате съответните настройки, които предполагате и тук, както виждате, имате и буксата на DDC, Dynamic Damping Control, което е адаптивното укачване на BMW Motorrad, което всъщност е опция по принцип, но понеже имаме мотоциклет в M вариант, ето го, което също е ново, за първ път Motorrad предлага M мотоциклет. Допреди S1000RR M буквата беше запазен само за автомобилите, но ето, тада, вече имате и мотор в M спецификация. M спецификация, която се отличава по няколко неща, освен че имате серийно адаптивното укачване, което споменахме. Имате още три режима за каране, освен стандартните 4, които ще ви покажем след малко. Имате и ето тези карбонови колела, които изглеждат много готино.
И освен, че изглеждат готино, са и по-леки. Точната цифра не си спомням, няколко килограма бяха двете сумарно по-леки. Което, освен, че намаляват общата маса на мотоциклета и знаете, отпред, когато имате по-сериозна маса, жироскопният ефект е по-голям, т.е. по-трудно хвърляте мотора от ляв десен завой или съответно в случая доста по-лесно. Наистина се кара супер лесно този мотоциклет, това по-късно ще го спомена в видеото. Нататък техническите компоненти, също много сериозна разработка. Ето това тук, което е 4-цилиндровия двигател, 1000 кубиков. Изцяло нова разработка с около 4 кг по-лек от преди, по-лек коляно вал и основна така осезаема разлика, която се усеща и при каране, е така наречената BMW Shift Cam технология или системата за променлив ход на смукателните клапани. В зависимост от натоварването на двигателя, ходът се променя. Какво резултира? Това резултира в много по-използваем, най-общо казано, мотоциклет или по-скоро в средни обороти имате доста повече по-осезаема тяга, отколкото преди, което прави S1000R много още по, така да се каже, приятелски за каране в града. Максималната мощност е 207 коня, което всъщност е с 8 коня повече от преди. Максималният въртящ момент е 113 ньютон-метра, като над 5500 вече със сигурност разполагате с поне 100 ньютон-метра, това казва BMW. И наистина, просто, наистина, дори на 5-6 предавка, когато сте дори с ниски обороти от сорта на 3-4 хиляди оборота, просто давате газ и моторът успява да поеме, което наистина не е много типично за спортно изразена пистарка с 1000 кубика. Казахме по-лек двигател, по-лек, целият мотоциклет е по-лек, между 11 и 14 кг, ако не се лъжа, в зависимост от изпълнението, като нашият тестови вариант, който е M, е по-лек с 193,5 кг всъщност, което се дължи на, казахме, карбоновите колела. Отделно с M-пакета имате M литиево-ион батерия, което също е по Олекотява допълнително. И въпросната тем седалка, която е доста твърдо тапицирана и може би окей за писта, но за по-дълго градско или извънградско не е от най-удобните в интерес на истината, така че това е редно да го обмислите, когато специфицирате мотоциклета. Задният шарнир също е изцяло нов, казахме, нито един компонент на RR не е сходен с предишния. 300 грама по-лек в случая с M пакета и настройва се, което е важно. Може тук да видите мързоки, задния амортисьор, на фокус ли сме. И гумите Dunlop Sport Smart, които са 200 задна и 120 предна. Изпускателната система, тя също е по-лека, изцяло нова е. Килограми 300 по-лека, като може би това е единствената ни критика, която бихме отправили към BMW и BMW Motorrad, защото в крайна сметка си взимате S1000RR в M изпълнение с карбонови джанти, още какво ли не, и получавате съвсем семпо изглежда спух. Можеше поне един карбонов титаниев крапвич да сложат с карбонова капачка, но все пак имате такъв в опциите, явно са решили, че трябва да се доплати. Звучи доста приятно този, но се сещате, че с един, да го наречем, истинския крапвич съвсем ще се променят нещата и съответно с подходящата карта може да получите мощност дори над 207 конски сили. Другият въпрос е дали това ще е шосейно легално или не, но казахме по-лек мотоциклет. Рамата е тотално различна, двигателят вече изпълнява доста по-сериозна носеща функция от преди, което всъщност е довело и до улекотяване. Имате шифтър и отзад дизайнерски също, вече мигачите и стоповете са вградени в един елемент, това може би го споменахме, в тази конзола, която се маха. Режимите на каране и таблото, това също е интересно, няма как да не ги споменем, защото е доста ефектно. Имате 6,5-инчов дисплей, ето го, който ви показва абсолютно разнообразен набор от информация. Режимите на каране, в случая сме задействали опционалните Race Pro режими, които идват с M пакета. Те са 3 на брой. Сменяте ги от този бутон Mode тук. Нека фокусираме.
Race Pro, Race 2 и Race 3. И съответно вече имате и базовите режими, които са Race, Race, Dynamic, Rain и Road, ако не се лъжа. В Race режимите, Race Pro режимите може да избирате, т.е. точно с този бутон, да не ме чувате, има вятър, с Dynamic Traction Control бутона плюс и минус може да избирате колко точно да искате да работи DTC-то в две посоки до 7 нива. Като може да регулирате също и Wheelie контрола, системата за противповдигане на предната гума за максимален тракшън. Отделно имате Launch Control с този опционален M пакет и имате и Speed Limiter в Pit Speed Limiter, т.е. ограничение на скоростта в бокса. Но нека ви менютата, те се управляват чрез бутона меню и този въртящ регулатор, който се нарича BMW Multi Controller. Цъкате веднъж надолу и попадате в меню системата. Имате първото меню е My Vehicle с бутона надолу. С натискане надолу отивате в My Vehicle и получавате информация за температурата, както виждате, оставащия пробег, акумулатора на раненето в гумите. Едно натискане надясно имате онлайн компютър, виждате разход 7,7, който е доста добре. Трип компютър и още допълнителна информация за сервизирането и за налягането на гумите. Връщате нагоре спортните дисплеи. Това също е доста ефектно. И между другото доста четливо и на слънце. Давате надолу отново и получавате информация за, виждате, ъгъла на наклоняване в ляво или в дясно. Той се нулира при всяко стартиране на мотоциклета, затова в момента е 0. Това го имаше на предишните Ferrari. Имате оборудовен централен, който сте използвали Dynamic Traction Control и съответно спирачката. Надясно пък имате при шофиране, при каране по-скоро на писта, информация за обиколки и също за DTC-то. И още един тип изглед. Общи линии, доста варианти за конфигуриране, информация. Тези неактивни иконки, те не са активни, защото в момента съм изпрял свързаността на телефона си, за да не ме прекъсват, но всъщност може да свържете вашия RR с Bluetooth чрез една апликация, която се казва BMW Motorrad Connected и съответно чрез нея свързвате, сваляте си карти абсолютно безплатно и тук на навигация може да получавате указания за видите наляво, за видите надясно, което е много яко, защото имате всъщност доста спортен мотоциклет, който е с навигация, която ползвате от телефона. Отделно, че ви изписва ограничението на скоростта на база данните от GPS на телефона. Музиката също, медиа може да си просвирате музика в каската, ако имате така каска с свързана система и съответно да провеждате телефонни разговори. През Settings влизате също с едно натискане надолу на менюто, давате надолу и виждате, в момента сме активирали Race Track режима, който ще изключим, за да ви покажем нормалните функции на нормалните всъщност режими на каране. Ето виждате горе, изписва се Road и с натискане бутона Road, тук отясно. Ето го. Сменяте режимите Road, Dynamic, Race и Rain. Като вчера валя и карахме мотора на Rain и дори с тази доста сериозна мощност, мотора се държа доста послушно. Разбира се, не сме експериментирали. И основният изглед на таблото е този тук. Имате и Cruise Control, имате подгрев на ръкохватките, който се активира с този бутон. Съединител с жило, различен избор на предни стъкла в общи линии. Отделно, що се отнася до цените, няма как да не ги споменем и до това в какъв вид може да вземете своя RR, ако решите, естествено. В случая виждате тази BMW Motorsport разцветка, за съжаление не може да имате такъв цвят мотор, ако не си вземете M пакета, който струва 6900 лева допълнително над базовите 36500, но с този пакет не получавате само тези стикери и бялото, ами казахме и карбоните колела, които въобще не са евтини, адаптивното качване, различните режими, M акумулатора, който е литий-ион, който също далеч не е евтин, най-вероятно.
Може да го вземете в Racing Red също така, а съвсем наскоро BMW Motorrad пуснаха и нова разцветка Hockenheim Silver, която изглежда страхотно, между другото. Редно е да я видите. В сайта на BMW Motorrad може да видите конфигуратора, който работи доста прилично. В началото на годината Motorrad обновиха сайта българския, което беше супер, защото предния не работеше съвсем добре, но този е доста, доста як. И казахме 36,500 и в случая с M-пакет имате 43,400, ако не се лъжа, за този мотоциклет, който седи пред нас. Естествено имате опция, най-различни опции от каталога с аксесуари. Може да си сложите карбонов ауспух, т.е. карбонова капачка и титаниев ауспух, който още да свалите масата. Списъкът с опция е почти безкраен. Карбонови елементи също пуснаха съвсем скоро. Тоест, ето тези панели тук може да са карбонови. Карбонов калник отпред, заден калник и карбонови защитни блочки за петите и така нататък. Седалките също са доста различни. Но в общи линии да, това е новият S1000R. Сега ще го запалим да му чуете гласа, защото няма как да не го запалим. Казваме пак със серийни ауспухи. Като впечатление от каране, преди да го запалим, нека ви споделим, кара се изключително лесно, дори за мен, при положение, че не съм от хората, които управляват такива машини често, пистови става въпрос. Доста лесен за каране, доста по-лесен от преди е системите за сигурност и traction control и целият електронен набор работи много, много предвидливо и не ви дразни. Държи на пътя и в общи линии също и този Shift Cam. Тази Shift Cam технология е сериозна стъпка напред и прави мотоциклета, използваем доста, доста използваем за града, но нека го чуем как звучи, на неутрална сме. Палим. S1000RR 2019 година, мотоциклет, чиято разработка от него около 4 години и която явно си е заслужава, защото моторът е наистина много готин. Ще продължим днес с теста, да изхарчим и този резервуар, а вие се абонирайте за канала ни и кликнете на камбанката, защото ако не кликнете на нея, може да не получите известие за новите ни видеа. Всъщност, както виждате, се опитваме да ви представяме възможно най-готините нови машини и не само нови, разбира се. Съответно, изследите и в Instagram, Facebook и в сайта на естествено DZRiders.bg. Извинявам се за шапката и за очилата, но слънцето от време на време изгрява доста зверски и няма как трябва да се защитаваме. Чао за сега от нас!